кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Независимо, че се провеждат трети за годината избори в България, политическите партии отново не са водили информационна кампания сред българите в Република Северна Македония. Медиите там също не отразяват темата. Това е наблюдението и след срещи с хора на председателя на Фондация Македония Виктор Стоянов. Той обаче открои едно радващо обстоятелство, а именно, че за първи път в югозападната ни съседка ще има секции в повече градове за гласуване. Ами на тези избори в България имаме 7 секции в Република Северна Македония, 7 избирателни секции, това е рекорд. За пръв път, от както имаме свободни избори и демократични промени, в Северна Македония има 7 секции в 7 града. Това са така Скопие, Битоля, Прилеп, Охрид, Струмица, също Щип и Кавадарци. Това са така 7 от най-големите градове в Северна Македония. Българите ще могат да гласуват там. Това е една положителна промяна, една положителна стъпка. Пак нямаше кампания на българските партии там. Отново информационно затъмнение. Медиите в Северна Македония не отразяват нищо положително за България. Включително и не дават информация, че ще има избори. Дори в деня на изборите не пускат информация, че има избори. По този начин много български граждани в Северна Македония не знаят, че там има избори. Важно е да кажа, че от тези 130 000 лица, които са българи от Македония, от Северна Македония, имат българско гражданство, по-голяма част от тях вероятно не живеят в самата държава. И ако упражняват правото си на глас да гласуват на изборите в България, го правят от някоя европейска държава или от България, защото немалко от тях живеят и в България. По този начин не трябва да се търси някаква сензация за това, че са гласували 1000 или 2000 или 3000 души при наличието на 130 000 паспорта, гражданства, защото вероятно повече от половината от тези хора не живеят в Северна Македония. Разбира се, важно е да е по-висока избирателната активност, но за това трябват медии и хората не се информират. Къде ще бъдете в денят на изборите, господин Стоянов? От сега правим оговорката, че отново ще се свържем, така както правихме в предходните две дати на вота. Ами аз ще гласувам от град Щип, там съм заявил. В деня на изборите ще бъда в няколко избирателни секции, в няколко града, така съм планирал. Може би няма да има време да посетя всичките 7 града, но поне 3 до 5 ще посетя, така че като се включваме, ще ви уведомя къде са. Къде прогнозно според вас ще бъде най-висока активността на гласуване, ако може да се базирате и на паралел спрямо предходните два избора? Ами до сега най-висока е в Охрид. Там гласуват най-голям брой хора. Предните избори, ако не се лъжа да не подведа вашите зрители, са над 150 души до към 200. На тези избори също се очаква висока избирателна активност там. Също висока избирателна активност има в Струмица, в Битоля. Прилеп е град, в който за пръв път ще има секция. Ще бъде любопитно да видим колко души ще гласуват при липсата на информираност на хората. Но определено Охрид ще е най-висока избирателната активност. Така се очаква. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.